Здравейте хора, аз съм Бомбата и днес правя едно видео, в което ще направя ревю на един сервер. Това видео го правя за повече от 12 път, защото OBS постоянно спира и видеото става 5 минути. Аз ще го правя това, в момента съм го правил. И това е IP-то на сервера, тук горе. Влизайте в него, самия сервер е survival, влизайте, забавлявайте се, това е самия спаун, регистрирайте се и тогава се логвайте. Всеки ден от 7:30 има евент, сега е 6 и нещо, 6:20, влизайте бързо, да не изтървете евента. Влизайте и има кандидатури за хелпър. Ако искате, можете да пуснете кандидатура да сте хелпър. Има ранкове. Влизайте и това е от мен. Бай!